Мале хора, Майя Начкова носи студиен. Мокнете, не виждате ли, че госпожата иска да ни каже нещо? Имайте малко уважение, гати! Госпожо, извинявам се, но явно на някои хора им липсват първите 7 години. Но спокойно, госпожо, аз съм тук да ви слушам и нямам търпение за урока. Ей, спанак, кажи какъв е отговора? Не го знам. Аре де, ще имам двойка иначе. Да си учил! Моля ти, само този отговор ми кажи. Госпожо, Пешо иска да препише от мен. Пешо, премести се на задния чин. Госпожо, аз съм готова вече с задачата. Никой ли друг не е готов? Но тя беше толкова лесна. Явно другите не са ви слушали. Вие казахте всичко. Може да ми дадете друга задача в такъв случай, защото ми е скучно. Тихо! Някой сме тук да се учим! И това беше за днес. Свободни сте. Спанак, мълчи! Не, Спанак, не да казваш за домашното. Тихо, Спанак! Не! Госпожо, забравяте да домашно.